У нас баскетболен отбор от столичното 35-то училище търси финансиране, за да участва в световните ученически игри в Макао. Парите, които им трябват, за да заминат за Китай, са 70 000 лева. Има ли шанс момичетата от отбора да представят България на световното, разказва стажант-репортера Габриела Георгиева. Физическо възпитание превърнало се в любим предмет за девойки от 10 до 12 клас в столичното училище Добри Войников. Баскетбол е част от живота ми, откакто всъщност съм трети клас и за мен той е една неразделна част от ежедневието ми. Също обичам това, което правя. Харесвам си отбора, харесвам момичетата, които зад мен тренират. И наистина е нещо, което не бих заменила за нищо, наистина. Като косара мислят и останалите 11 момичета в отбора. Това са едни страхотни деца, отлични ученици, попаднали в елитна гимназия с много висок бал. И спорта е като бонус за тях, а ние сме благословени да работим с тях. След като стават градски шампиони на София, достигат до републикански шампионат, от който си тръгват с почетното злато. Благодарение на тази победа им се отварят вратите и за световните ученически игри в Китай. Делегация от 15 души ще прекара 13 дни, но за да заминат им трябва сумата от 70 000 лева. За съжаление, поне до този момент нямаше осигурено финансиране от държавата. Сега разбирам, че може би има някакво движение в тази насока. След запитване отново от Министерството на младежта и спорта съобщиха, че Българска асоциация Спорт за учащие получила одобрение по проект в подкрепа на учениците. Те ще покрият престоя, такса за участие и представителни екипи за делегацията. Освен това, в бъдещето ще се организира благотворителен баскетболен матч, на който ние ще участваме и хората, които имат желание, биха могли да ни подкрепят. Кога ще е баскетболният матч? На 16 март, зала Триадица. На последните световни ученически игри през 2022 година в Сърбия, България печели златото.